Да, италиански стенен часовник за кухня. От Рим. Така. Спира. Вари, спира. Като спиш батерите и пак почва да вари. Така. Това е изворна чешма, която вечер работи. Така. Така. Значи, майката на младоженците и бащата искат този подарък нищо да го отворят. Това е изворна вода. Изворна чешма и вода. Едно е, брат. Така. Нека да видим. Да, чешмата прави водата, ама без кладенеца пак няма вода. Разбираш? Ама трябва да на тук. Ама така ще го... Ами дайте тук един кабел тук да пуснем. Искаш да пуснеш? Ама няма кабел. Там има ли кабел? Има. Дай тук ще го пуснем там край оркестъра. Нека да се снима, бе. Минерална вода трябва. Хубаво, добре. Искаш минерална вода, ти си нагласил. Хубаво, добре. Така. Чешмата изгоря, пресъхна. Продължаваме нататък. Елке. Спираме, да. Така. Тъй. Следващия подарък. Елке не си нагласила за тая чешма. Ето минерална вода тук се слага. Къде се слага с минерална вода? Не, покажи на кръстника и на кръстничката. Ей, тук отзад. Така. Слага минерална вода. Тъй? Има едно топче, Георги, къде е това топче? Георги, къде е топчето? Ей, това топчето. Нема го, брат. Има го, няма го. Дай топчето. Топчето, да. Бира не става ли бира? Бира не става. Що ли става бира? Не става. Стойте с минерална вода, човек. Това свети. Водата те Ще дори Мити Гизела да сложи водата. Ще дори Мити Гизела, ще сте кранчето. Не става. Стойте точно. Бирата е хубаво така. Това е за кръстника и кръстничката. Така. Дай, Елки, дай напред, че няма време. Айде, моето момиче. Така. Тук гледам нарисувани имат тук едни чинии. Така. две отдела на Мони. Така, две отдела на Мони. Българска фирма ли това? Българска фирма. Българска фирма е хубава, да. Луксозно. Така. Две отдела на Мони за кръстника и кръстничката. Давай тия чинии, докато да видим какви са тези. Има един сервис, цял сервис за кухнята. Цял сервис за кухнята. Така, малки и големи, за кафета и за чай, и за всичко има. Нека да сте живи и здрави, така. Така. Гледам тук една картина, някаква картина, тук нещо са, още се държи отзад. Така. Да. Нека камерата. Картината с сменят цветовете. Има кошници, има вода, има цветя. Моля? Картина 3D. Картина 3D. Да, картина 3D. Добър път чувам. Така. Така, друго. Барби стоп. Така. Алешка, кишека Барби. Свършихме с кръстника и кръстничката. Само един момент. Аз искам последно кръстника. Какво желание искам да го лъже. Нека каквото. Кючека зелена салата.
така, дами и господа, от кръстника и кръстничката 1000 лева. 1000 лева от кръстника и от кръстничката. Нека да са живи и здрави. Така. Една хубава снимка. Да съгласи Орханчето. Бузака. Айде, Орхан! Така, казах ви 1000 лева от кръстника и от кръстничката. Нека да са живи и здрави. Следващия Орхан. Орхан Мурат. Ес. Алюшка, една русинска гайда. Започваме с Орханчо и неговото семейство. Хубави пари бъдеш, брат. Нека се живи здрав. Така, бива. 50 лева първа вноска. Орхан е там на столата, 50 лева. И още 50 става 100. Още 150 лева от Орхан. 200 лева. Малко за 100. Чакай малко. Чакай малко. Няма ти дам на тебе. 200 лева от Орхан. Когато ти фърляш пари, ще дам микрофона. Ти микрофона на баща ти. Искам една песен. Нещо за душата. Бавничка, да е. Който ти... Който ти... Ме виге Евангелие Букета. Шо. От Орхан до сега. И още 50 става 250. 300 лева от Орхан. 350 лева от Орхан.
400 лева. 450. Дай на китара, брат. 500 лева от Орхан. Една китара искам. Оркестъра Оригинално. да бъде с изслушание оригинално китара. От Орхан. Така продължава с сина си. Така, още дълбока бърка, още 50 лева. Така, чакай да гледам какво става така, да следявам положението. Още 100 лева от сина му. Така, от моя приятел. Много малко от мен, но много обичам пък, между другото. Тъй, хубаво, готово. Сакса малко тук. Талава, брат. От Орхан, нека да е жив и здрав. Живи и здрави, нека след една годинка тук да направим. Няма годинка. Кога ще е? Хубаво, ти не се жениш, айди, готов. Така, 6 лева от Орхан, нека да е жив и здрав. Следващия е Бозар. Къде е женат тя, брат? Знам ли къде е женат? Како? Кажете му той по-близко. По-близко. Готово. Така, следващия е Салито. Така. Дай ни Славкичек, тук дори музиката. Тук дори дамата.
Бажанака Янко на Гошо. Чакай само. Значи от бузата, почва само 100 лева. Семейството на Янко. Няма, още и той е жив. Значи когато го няма, така Янко фърля. 100 лева. Още 100 лева Янко, 200 лева. Дай ги хубав кичек. Същия кичек. Янко до сега 300 лева, мисля, че 3 по 100.